Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. За хората, които не са разбрали, имаме ново видео във влог канала, където аз и Фокса раздаваме коледни подаръци на случайни хора. А ако не ви се търси просто, линк към него ще откриете долу в описанието. Също така искам да благодаря и на партньорите ми от WinBet за това, че ми предоставят промокодът HEX в техният сайт, използвайки който вие получавате първоначален бонус до 100%, достигаш до 200 лева или евро, при вторичен депозит бонус до 50% и при трети отново до 100. Това важи само ако акаунтът ви е нов или не сте депозирали до този момент. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието, а вие не играете казино, ако сте под 18. А сега да видим какво ще открием днес. BMW-то няма екстри, а? Гледай сега какво става тук. Я да видим. Пачето. Бургаско BMW. Чукаш два пъти. И? Коста, брат? За дюнерчето, братле. За дюнерчето, брат. Има си подвижна дюнерджиница ли? Да, видиш, каш моля ми дариш. Добре, добре. Благодаря ти много, братле. Айде, дай номер. Искам да поръчам. Няма екстра, а? Хапвай. Песен съм. Искам да въпитам, ви виждате ли някаква разлика между тези две представки? Не, нали? Щото аз не виждам. Тези представки са за тример. Mm-hmm. С който да си оформяте брата. Едната е първи номер, другата трети. Много лесно може да направят едната, за да им стават обърквания. Обаче не, те не са направили. И сега, вместо трети номер, съм я с първи. И приличам на някаква бръсната... Не го казвай. Поне си мини без номер, за да махнеш това, което е останало. Всички жени искат мъжа да е добър в леглото, но нито една не го пуска да тренира. Всички жени искат мъжа да е добър в леглото, но нито... Има един единствен коментар и то е абсолютно вярно. Тройката! Ама разбира се! Ще да пипам вече твоята жалка и тъничка и мъничка писалка. 18! Върви си от живота 16. Ми! Върви си от живота ми! Благодаря! Марш! Чиба! Чиба! Отнес на тази, че друг ще ме обича. Аха! Махни се! Искам аз да те забравя, а мене вече друг ще ме... Каквото дойде? Каквото дойде? Алкохолът нека те опива. Кажи довиждане на моята малка... Айде сега! Обич! За сбогом няма и да те целуна. Махни се вече, лъскай сам... Айде сега! Своето его! Не ще да пипам вече твоето жал... Ама аз мисля, че имам много по-добри такива. Проблема е, че ако ги гледам учолото, авторски права. Затова мога само да ги слушам и да ги търся тук в TikTok. Ама аз ти казвам, че си златно съкровище. Не, искам да ме губиште. Добре, защо си мислиш, че това е нещо лошо? Не иска да е съкровище. Добре, а, леко си чите, моля ти се. Вики. Вики само. Не. Не искаш ли да си нещо? Пиленце, котенце? Пиленце. Не иска да е съкровище, иска да е пиленце. Да първо се дава на дамите, ама ще дам по-добре. Велика на класа след години. Здрасти, гачи. Здравейте. Как сте? Добре сме, ти как си? Много съм добре. Бях по-добре преди да видя, ама няма значение. Аз който един път не съм отишъл на сбирка с класа, след като съм завършил. След като синът ми е пил цяла нощ. Обаче ключ да си е взел. Добро утро! What are you looking at? Well, you're here now. Come in. Where you been? Come in. Той казва да влезе. Come in. Това, че аз не пия и когато се събирам с приятелите ми и те се напият, едно с две острията. Единият вариант е да са така и да ми правят... И да ми правят пълен цирк и да умирам от смях. Другият вариант е да ме тормозят или да правят глупости. Е, тогава направо ме вбесяват. Когато детето се опита да те събуди в 4 сутринта. Коледна сутрин. Ами Мира, какво правиш? Тя пак е ударила колата. Чакай малко, е. За какво си събираш багажа? Къде отиваш? Какво стана? Той не знае! А защо бе човек? През какви ли не неща сме преминали? Какво значи изнасям къса? Какво станало? Спри малко. Удари пак колата.
А така... Чакай, ти помогна аз да мога да хванеш рейса по-бързо, пак ударила колата за трети път тоя месец, бе. Лека! Ти човешко същество ли си? Поправиш? Ако се усмихнеш, губиш. Добре, айде. Хайде да видим. Не забравяй, че в това ми бива най-много. Издържа. Айде, айде ти. Мхм. Е, не това се облизвай. Не, не си издържал. Залагам се. Добре. Ако се усмихнеш... Това ми е наградата. Бързо да оздравяваш, приятел. Стига, бе. Ако се изме от притеснение, броили се. Добре, коментарите поне ме разсмяха. Когато снимам това видео е 8 март. Когато го гледате, може вече да не е 8 март. Нека черо преди 3 дни. Защото днес реших да си направя един подарък. Охо! Купих си буркани. Ето ги буркани. За кисели краставички! Защо си ги купих тия буркани? За да си сложа всички подправки вътре. Аха. Това е подаръка, който реших да си направя днес. И цял ден чакам за това. Не мога да разбера защо косата ми изглежда мазна. Не е мазна. Моля ти се, не казвай тая дума, че... Не знам. Не. Ама... Толкова често я чувам в ежедневието, че чак ми става лошо. И още нещо си купих, което някои хора ще оценят. Дрън... Това прозвучава... Да. Аз съм като някаква леличка. Купих си измервателни съдове. За да ми е по-лесно като готвя, да знам кое колко грама и милилитра е. А от тогава дали си ги ползвала? Нищо, че аз готвя на око. Стори ми се страхотен подарък за мен. Невероятно. Тези неща, просто тези малки неща ми носят щастие в живота. Ето, примерно както съм си сложила кафето. Ето ми го кафенцето, ето ми е захарта. Тук ми е кога белия е ползвано, шоколад, не се знае. Който изглежда притеснително и карамела. А, да! Е така всичко. Той не е ползван от наистина много дълго време. Съд. Тук си държа чайовете. Добре, това изглежда найс. Някои хора се кефят на такива неща, аз се кефя на такива неща и заради това споделям своето вълнение с вас. Започвам да ги разпределям подправките и ще се върна, когато съм готова. Да, да видим. Ето ми ги всички подправки. И в следващия кадър просто ще видите нещата по различен начин. Почти съм готова, обаче не е толкова вълнуващо, колкото си мислех. Да. Утре ще залепя на всяко едно какво е. Може би като залепиш, ще стане по-готино. Но не изглежда толкова невероятно, колкото си го представях в главата ми. И все случва се. Когато снимам това видео... При мен вкъщи са точно ето така. Има някакви неща в буркана, но това са сол, захари и такива. Дето ползват по-често. Кола. Виж, но виж ли цвета? Аха, да, да. Бахте колко колата, тя се развали. Винце, и си пива. Виж. Аз съм на млеко. Когато дадат десерта в детската градина. Охо, млекце с ориз, смале колко обичам. Е, де си да веш, бача? Мале, как сърба? Аз съм на млеко с ориз, бача. И отсреди това малкото момченце, тук точно с вилицата, бостел едно кифтенце. Много ма боли стомаха. Ти ни хапчете? Къде? Да, под бишицата. Защо ме лъжиш? Това не е защо? Стомаха. Мама боли стомаха, а ми главата. Тогава отивай да си лягаш. Айде! Стомаха. Когато се опитваш да излъжеш някой, обаче не ти се получава. Най-важният урок. Отидете ли във Враца? Запомнете това. Отидете ли? Разхождате ли се вечерта в тъмното? Чуете задължително бухалка. Улица? Ей! Яяла, бе. Ага. Не одете. Така е! Убил съм, нищо му няма ви. Карай си по светлото. Когато помолиш свекърва си да гледа детето. Другата седмица ще гледаш и малката петък и събота, че... Едва ли? Да излезна с приятелки. О, но аз съм умрял от тогава. Откъде да знам аз другата седмица, какво ще правя? Ти умри, пък ще му мислим. Ами... Да.
другата седмица ще ги събутиш. Малко си пил, нали? Без малко! Колко изписал? Кажи бе! Малко! Да! Пил, нали? Това беше достатъчно! Не знам дали само аз имам този проблем, но моята приятелка последно време е мега досадна. Yeah. И ми задава мега глупите въпроси. И точно за това, мисля следващите 25 секунди да се въобразя на нея и нека тя допита от нейното собствено лекарство. Ауч! Отивам. Да видим. Дякче, я да те питам аз едно нещо на бързичко. Какво най-много страхуваш да загубиш ти? Не знам, живота ми. Живота ти? А не мене? Наистина ли? Ама няма. Какво да та чакам? Кое ти е по-важно? Аз айде, стара скандала. Ти задаваш въпроса с едно нещо питам, мое. Кое ти е по-важно? Ти си ми най-важно. Ама аз не искам да изпроси едно любов. Ама не искам така. Ама не се дъжка чулка. Ама няма какво да се видиш. Ако трябва да... Ама няма ако трябва. Свърши. Замина тая. Не знам дали съм аз съм проблем. Къде ти ги закича тия работи, бе? Около врата се ги закачи, Спаске! Да мисля, че не мога да гледам, а! Ко па гледаш ти, бе? Документален филм за майка ти. Animal Planet! А майка ти какво е? Discovery Science? И го смени поне, това е повторение. Не е повторение, сигурен съм. Откъде си сигурен? Той не помни. Гледал съм го 1000 пъти, ма. Спаске, позада ли си му или съм, ама? Да. Благодаря, Иван, един път да забележиш. Разбра. Виждам, че ти се разминава с цвета на мустака, ма. Аз забелязвам, Ивани, че твоята малко по малко и започнала да пада. Това защото почвам да ставам по-умен. Мозъка ми расте и започва да избутва косата навънка. Ивани, ако беше по-умен, щеш да знаеш, че щом съм си бодисала косата, а, значи че... Стига, ма, Спаске, пак ли трябва да ходим някъде? Тихо. Ти ли писна с това ходене, ма? Празниците се засисирим вкъщи. Къде трябва ходим? Искам да ме закараш на коледния концерт на Лайнел Рич. Концерт ли? Да. И като за начало ще трябва да отидеш да купиш билети от почтата. Спаске, слушай сега един концерт. Не. Разбрали. Не. Иване, нищо няма да ти стане. И на тебе нищо няма да ти стане, отиди ти. Аз имам да се оправям. И аз имам да се оправям. Ти пък какво можеш да си оправяш? Казах ти, Спаске, няма да отида. Гиче, обяснявам ти, че тея гербери не са на промоция в тая брошура, бе жена. И ще избесне след малко. Къде ти ги закича тия работа? Нали защо се е върнал с билети, никой не знае. По-скоро не. Когато изкараме двигата на Савера и не знаем как да го вържем обратно. Еми, ще бутате. Ходим на риба, той нашия. Да! Браво. Ще ядете тази вечер. Колко е тъжен обаче. О, готвач от класа. А, браво. Замина палачинката. А, върна се обратно правилото за 5 секунди. Когато си на 10 и майка ти каже, чакай на опашката, че забравих. Аха, и твой ред наближава. Да, и аз гледах така като малък. Когато пациентът е само с лека кашлица. Аха, нещо докторът не мисли така. А той даже напусна. Това е прекалено добро. Ако ми падне сърцето сега? Какво да ти падне сърцето? Как? Ако ми падне? Отруси ли си? Нема да пиш, обупо. Ако ми падне... Ще пиш. Ще тъеба главата гумена. Кво? На мене ми трябва мъж. Не е чехал под масата. На здраве! А! Е, това е жена! Тя да започва на здравицата. Ще тъеба главата гумена. Балканският дядо Коледа идва! Айде, бабо! Ситуация, кроше. Ау! Ей, за това! Коледа и коткане. Здравейте, турбиш ли ще магазина. Здравейте. Не благодаря, само яйцата и хляба. Киро! А, така. Сега ще щупи нещо. Генче, къв беше хода на яйцата? Айде, имаме готово. Вафли на промоция, искате ли? Не. Не, благодаря ви. А имаме круасанчета на промоция, ако не ви се ядат вафли.
Не. Ще се включите ли в нашата не. Кауза за глобалното затопляне и запазването на катеричките в парка? Не. Оскар, ще ли в брой? В брой. Стойте, касовата бележка. Забравяй да ви питам, точки събирате ли? Не. Оле-ле! Има ги тези, има ги и обратните касиери, пък които изобщо не ви обръщат внимание. Няма да ви кажат, ако има нещо интересно. Или като ми звъне непознат и се окаже някой да ми говори за някаква промоция. Направо затварям телефона. Мама ще ме уби ли? А! Да. Направила му е мигли! Защо? Я да те видя. Милото дитенце. Ти харесваш ли се? Ау! Мама ще ме уби ли? Красавец! И към един куриоз от деня, мъж по халат, но и с шампуан влезе във ВК Болярово, за да си вземе един душ. А! Причината е, че шести ден Стоян Илиев и жители на Странджанското село Стефан Караджово нямат вода в домовете си. А, така! В селото живеят възрастни болни хора, както и чужденци, закупили имоти у нас, а заради безводието от детската градина работят до обед. Хората се снабдяват с питейна вода от чешма с минерален извор. Недоволните жители на селото стартираха и подписка, с която ще настояват за смяна на ръководството на ВИК дружеството. Еми, много ясно. И към един куриоз от... Мале, това с ВИК-то направо и в моя град минава всички граници понякога. Гирия, нали? Да. Мавате в паха на пликчета, ли? Цялостна е стоката. Пича се е баба. Нещо силно по принцип за вечерата. Трябва ми нещо да ме вдигне, така. Тези пахове ще също трябва, има ли нещо е другия? Зена да се притесни! Мавате в паха. Когато ти звънне бившата си една година, моля? Тая пък. Какво се е сетила? Ало? Добър ден. Мъжкия глас. Добър ден. Хичи ми вика добър ден, Йордане. Кой се обажда? Аз ще кажа кой се обажда. Аз съм. Ами имате някаква грешка, аз не съм този човек. Йордане, представи да се правиш на олигофрен. А, не, аз от момчето взех телефона, да, обаче доколкото разбрах, починал е. А се прави на друг? Какво? Да. Ами, нещо станало с една мечка, бил се сбил с една мечка в някаква гора ли, какво беше, не мога да се сетя. Да. Ужас. Ами, починал е, починал е момчето. Те се опитали да го закърпят в болницата, мали и линейката се обърнала в едно дере и само шофьора се спасил. Иначе са му намерили... А той бяга от нея! И му остана телефонен номер, аз му го взех. Тя майка му ми разказа тази история. Майка му, да, много, много съкрушена беше жената. Оле, горката да. Жена, извинявам се много, дочуване. Дочуване. Дек ден. Чао, айде, повярва. Тей, сега се сети да ми звъниш. Какво? Замина тая, изпусна. За къде сега червилша си слагаш? Ето тук. Ще излиза, трябва да е на контера. Не съм малка. А за кой ще си го слагаш това червило? Кой да те види с червило? Ами тази да съм красива. Ти си красива. Колко сладко. Си красива. Не, искам червилче. Добре, на градина с червило не може. На градина. Представяте ли си? Там няма кой да ти разреши с червило. Децата не ходят с червило. Отива детето на детска градина и с очна линия, да с направени мигли, вежди, червило, малко фондютен. Съжалявам, миличък, няма да играеш. Казват на мама момчето. А! Няма Fortnite за теб. Трябва си! Ще игра Fortnite при Георги! А, така, ходи при Георги! Даже и раницата не си закупча. Леле, това колко го мразех. Трябва да му дадат Оскар на Раско. Съжалявам, милите, няма да играеш Fortnite днес. Събуждам се аз в 7 и нещо. И гледам дедачи как са моли на бавареца, братле. Дедалите са изповядва на BMW-то, пич. Моля! Амин. Значи събуждам се аз в 7 май, нещо. Няма да запали. И гледам дедачи... Когато си тука в... чакай, къде е? Банско са, братле! Той не знае къде е дошъл. Идвате Банско да караме ски, това, онова. Как ще караш ски, като си пиан? Иду утре, няма се стрезнял. Полиция няма по планините. Ага. Когато си тука в... То няма, като се пребиеш някъде ще видиш.
Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!